си два кебаба и две фаршоли. Приблизително. Ето така си казах. Приблизително. Когато поп да работи ми на край кръчмата и сяди две фаршоли, допълнително. Когато си прибра в къща, малко не чакаш светлата зад вратата. Заканително. Заканително, заканително, заканително. След малко да пък да работи леглото с кърса, подозрително. Почетчето! Малко поп да работи, излезе на тераса и пика продължително. Продължително, продължително. Изва една влюбена двойка.